Нахрен се ти стреля, къде си? Къде има Олеле, майка ви. Олеле, той е сготвен. Давай! Чай му помогнем. Чакай да слеза. Нали знаеш, че аз Кинон Лорвай съм черна жена. IRL. Окей. Чакай, я мини. Чакай ще пробвам и аз след така. Добре. Чарко, какво правиш, бе? Слагам моста. Fucking нормален. Той има само сам. Долу са чупи. Верно, Има табела. Има ли водичка? Има Няма табела. вода. По вайновете трябва да слезем, но така няма да можем. Не има водичка, ето е. Отивам. Давайте, тук го пише. Вау. Аре, що е гръмна, бе? Fuck! Sick of sanding Lori's calluses. Ugh. Thanks, Lynn. Me too. I can't write another poem for Bobby. Оправих табелата. Да? Кажи. Не, аз оправих табелата. Не знам, не се разбрахме. Пичове. Амогус. Аз дори не ги виждам, за това ме дръжа. Брото не играе да кери. Между другото, предупреждам ви в недър. Крипър над вас! Ето го Амогуса. Долу пак има крипъри. Спални. Чарко няма съм. Аз нахрен се върна. Чарко съм ръко. What did you do? Давайте на библиотеката нагоре и надолу. Падна! Why is mystical sounds? Някой от нея фашисти. Слепите. Ей. Ама отива първи! Отива първи, така ще го избомби някой крипър. Бах ти тъпяка. Чарко, ще моли малко кол. Чай, чучи. Кол? Малко? Ей сега. Че малко съм за... Fuck. Взех спаунера, гайс. Ела. Да го ебахте? Ти чага! Аз съм му пръжок, бе. Аз карам на сух хляб. 13 години. Але на факлата област, къде е? Аз какво на ръка? Да, е, тук е някакъв Endless Abyss. Големия шорткът трябва спринт да правя 200 метра. Брат, никой не ще познае, че там има шорткът в стената на тавана. Те какво са от новото ми видео на Мистер Бист? Реперва ми къщи. Опа! Ти си ненормален, да разбираш ли ме? А в оцеля банк ти ставите има. Изтървах контрола, имам спид едно и малко. Има от тези джиз гроби. Well. Има енемито, да, аз взимам топ 6 том. Well. Не усетих, че има крипър, нали? Ми Mending Protection 2, Thorns 7, Unbreaking 1. И даде ми руни, които от всяка... Well. Имах врати на хотбара вместо кофата ми с вода. Кристал, това какво е анимейт Кристал? Еба майката.
Какво е The Watcher? Лисандра, The Frozen Watcher Да, с Филойер, те, да. които О. в Рунтера, където им трябва после търт. Еми... I suppose просто... Има Добре. уит, каза ми да ходя да бера памук. Така не че ни бъркаме. Каза ми да ходя да бера Ой, памук. чакай, просто... Ленчето го кар, стрелне, какво взе? Бо, Flame 3, Flame, Punch, едно брейкинг. Като локне... Е било високо. Той не ви след. Плюс, внимай, има капките или лава как? до тебе. Опа! Моля, добре, че познахте вода. Еми... It was meant for you, but okay. Черкале, виж, може да си подмятаме дъмито. Той е направен с блокове. Еми, шписа. Това не е дадено второ. Ева. Ама... Има енемито. При мен се чупи. Каква грешната? Дори няма да питам Чаркола колко XP има за зле. Разбираш ли? Дори няма да питам. Аз съм повече експерт. Не. Може да си помислите. Колко е? 0. Ти трябва да имаш Три. повече експерт. Не, ти умре по-рано. Ой, убийство да му е да ми фелне ръна. Аре, Не се самоубих, actually. Исках да взема ръна. Ама... actually, аз съм... Майката ще... At this point, какво не е инстакрипара? Реал. Пак ти лесния спонер. Еми, за някой от нас не бе. Пусни вода, чарка. Че е чарка лева. Снимам ме под кликата, моля ти се. Fuck this person. Shit! Зеле, какво? Please. Tell me this is satire. Изтървах копчето. What do you mean? А умрела. Какво е това? Ола, Дай да го почи. that's what I get. Кой го взе? Кой го взе? Аз не бях Кой го друг. взе? Къде е толкова ксичинчето е сега? Денчето ли? Да. Аз те... Имам леглото. Относно... Не умирайте. Относно въпроси как да разпознаем тези клипари от другите. Тук. Еми... Брат, появи се някакъв червен fucking кръг. And then I die. Наистина, чакай да го прочета за да чуем. Олеле. Literally това! Like, what is this? Що това би е повече? Брат, не мога го ударя, защото е много бърз. Това с време ушли. Стъкна повече. Ако си хитнеш стрелата, биеш го много демиш. Това е Харис Харила. Чакай, бягай! Well, anyways. Зад вас. О, Пак го усетих късно. Портон enemy, briefly, stagger. Окей. Ето си направя само това. Дай ми енеми. Оле, снифът. Оле, Ти види си го меча. не мога по чарка, виж го. Да го бучна с това. Какво е това, май? Аз съм Джарван. Ау. Чай тествам. Да чепа! Благодаря иначе! Чай да тествам. Пак ти кретена, майна! Чай да тествам. Пише стъмва! Това газа ме и бута ги в мен! Е, той да го пробва. Пак и махнете го, товайте му ти метала му! Не умирайте между другото, взех леглото. Това копия е шит. Дай ми го. Дай ми го, защото пак ще го направиш това и аз... Така да е.
Я не изкарвам копието. Да списа 40 явно, или така. Аха, да ги стънне, не, да ги стънне, аз да пия едно. Да ги Ама, стънне, аз да пия едно. Аз се дашнах в крипъра, защото не беше стана. И го ти се дашна в крипъра и го нокбакна в мен, не те ебавам. Буквално, представи си как крипър, като стрела от крипър. Оле, хубав на тия? Мен. Ми леко бъв не тия. О, без да искам. Как ще взе спаунера? Този е гей. Опа. Ох, се трябва да се катера пак нагоре. Вземе ли го? То защо гръмна? Мая Гайс! после трябва да разтоварвам шокърите, заобщо ме заема. Ясно. И ще пробваш? Да. И сега умира. Поверно умира. Това моля те убие, я fucking кой те света. Оле, той къде е сега? Оле, знаеш къде си? Ей, сега иде. Има Diamond Crystal Saber, Slice 2. Знаете ли, че май ми изгоря хайтемите? Ние тук не сме ли били? Oh, well, I fucking die! Oh, I do not. Вземи ти я. Виж какво е? Well! Да не гръмна малко повече. Беше Devolt. I'm not shitting myself, you are. Човек, видях има ни капли. Oh, well, my stupid ass capital, you know, fuck it up. Колко извади? Чакай крипъра за теб. Чакай, за теб. Ау! Ау. Това си го Ау. си. Like, guys, It killed my magic. тях по-просто не умират. Не един удар са. Те са кофи. Какъв тъчест? За теб. Оп. Данди ни фарми. Къде е то? Йо е! Тя е fucking vanish, защото има много удар. Човек, стига! Знаеш, аз съм чух саунд ефекта и знаех какво следва. It's like... Отиваме към черната. Сега пада крипър от тавана, май. Да, аз това съм мислил. Ето го бе. Какво става тука, е? Диди парти. Да, ди. Благодаря иначе! Втори път! Аз ще му ти пинеш болна. Човек! Like, this person spread the without it no back, this is too late. Damn it. Свора чартни спец май това се мана личи или какво си. Крис, actually гръмна крипъра зад мен, Fucking hell!